Книгата "Славната армейска чета" възкресява историята на един велик отбор, така че читателят да почувства пулса на онези години, когато ЦСКА пише най-славните си страници. Румен Илиев, Любомир Серафимов и Ивайло Русев събират в едно място духа, амбицията и необузданата сила на отбора, воден от легендарния тризъбец Стоичков, Пенев, Костадинов. Това е период, в който ЦСКА не просто печели трофей. Той доминира, поставя рекорди и превръща българския футбол в европейска сензация. Книгата впечатлява с богатството си, цветни страници, уникални снимки, статистики за всеки един от 204-те мача, лични данни за всички футболисти, носили червената фланелка. Интервютата с Пенев, Стоичков, Любо Пенев, Емо Костадинов и други легенди добавят човешка дълбочина и разкриват непознати истории, които досега са били само шепот сред феновете. Славната армейска чета е едновременно документ, спомен и поклон. Книга, която показва как се ражда величието, как се поддържа и как понякога завършва драматично.